Основна работа с автопилота. Първото нещо, което трябва да направим, когато дойдем на новото място за ловене, е да изчакаме да се съберат 12 спътника за по-точно позициониране. След като се съберат 12 спътника, кораба, докато още е на брега или в близост до брега, трябва да се запомни точка 99 аварийна с помощта на врътки VRA, VRB. Завъртаме в дясно и става точка 99. С най-десния бутон SWD запомняме позицията в аварийна точка. В случай, че пропадне сигнала, изтървем дистанционното във водата или паднат батериите, кораба след няколко секунди аварийно ще поеме пътя към точка 99. След като сме запазили аварийна точка, с десния бутон придвижваме кораба на 7-8 метра от брега на безопасно място. В случай, че има грешка от спътник или вятър или нещо, да спре по-надалеч от брега. Запазваме там точка 00, домашна точка. Крайно ляво са VRA и VRB. Запазваме позиция 00. Връщаме и можем да започнем да редим работните точки. Може да използваме за по-лесно, докато намерим точките, круиз контрола. Караме в желаната посока и траектория на кораба да измине няколко метра, да се позиционира и щракаме най-левия ключ SWA, круиз контрол. Чрез него курса се държи автоматично. Спираме примерно там. Искаме да запазим първа работна точка. Избираме от врътка VRA 01. Запазваме първа работна точка. Искам да се върне на 00. Трипозиционния ключ включваме на втора степен. Кораба ще се насочи към точка 00. На дисплея още се вижда на каква дистанция се намира. С каква скорост се движи кораба. Какво напрежение има кораба, дистанционното, какъв обхват има. Пристигна на точка 00. Можем да влезем в ръчен режим. Да управляваме ръчно кораба към друга точка. Примерно искам да запазим там втора точка. Номер 2. Запазвам. Можем да отидем автоматично до точка номер 1, която запазихме. Като кораба отива до точката, разтоварва контейнерите и сам се прибира до точка 00. За целта избираме желаната точка 01 и щракаме трипозиционния ключ, позиция 3, пълен автомат. Той отива с по-ниска скорост, като се предполага, че е натоварен и се връща с по-висока скорост. Можем да вдигнем скоростта, оперативната, чрез повдигане на левия джойстик. Ако бързаме, тя се качва
да я намалим. Разтовари контейнерите. И се прибира към нулева точка. От тук пускаме фаровете. Достигна точката. Отива до точка номер 2 на полуавтомат. Ще отиде до точка номер 2. Ще издаде звуков сигнал, че е пристигнал и аз мога да отворя контейнера. Мога да реша да бутна наляво, надясно и да си отворя аз контейнера. Докато се движи с тази скорост 4,5, мога да намаля скоростта, да не се движи бързо, да пестя батерия, като штракна SWB. С штракането на SWB ключ слизам на първа скорост, с по-икономично да стигне до точката. Този ключ се използва и ако е монтиран дълбокомер сензор, започва да отчита дълбочината на втория екран и чертае релеф